Дай го само да му видя реакцията. Той нищо няма му направи. Къде е кучето, моето момче? Къде е кучето? Не. Дай кучето, бе. Браво, момче. Браво. Браво, бе. Браво, дай куче. Те са бойни кучета ти. Дай. Дай, момче. Браво, момчето. Браво, момчето. Хубавец сте. Браво. Дай куче. Браво, бе. Браво.